Сега възможен изход от кризата представя го град Волос. Там в обращение е ТЕМ, новата валута, с която местните търгуват, когато еврото не достига. Как работи системата на доброволна обмяна, ще разберем сега от Данил Глишев. Добър вечер, Дани. Здравейте от Волос, 80-хиляден град в централна Гърция. Виждате безкрайните опашки, които се редат пред банкоматите. С тази особеност, че в този град специално банкоматите пускат 50, а не 60 евро, както е в други части на страната. Хората се редат с часове, за да вземат тези малки пари за тях в момента, които да решат финансовите им проблеми, каквито и да са те. А каква алтернатива измислиха тук, нека ви разкажем. Андреас е ядосан. Банкоматът и днес пуска само една банкнота. След 2 часа на опашката. Какви пари? Това са само 50 евро. За покупките ще се постарая да е най-доброто. Ще направя каквото мога. Дали ще дойда утре пак? Ами, уповаваме се на Господ. Хората буквално припадат на опашката от жегата, но и от напрежение. Ако живеете в страна, в която банките не работят, а да вземете пари от банкомат, трябва да чакате на многочасова опашка като тази, то хората в 80-хилядния гръцки град Волос намериха своето решение. Става дума за местната алтернативна валута, наречена ТЕМ. Съществува от 5 години. С нея местните гърци си купуват почти всичко. Например, идвате тук с вещите си, вещи, които не са ви нужни вече, или торта, която сте направили, и сядате там, за да чакате някой да дойде. Когато някой като мен или вас дойде, казва: искам това, и го взима. След това прехвърля средствата там от неговата в нашата сметка. С основателката на ТЕМ се познаваме от години. Здравейте! Добре дошли в моята страна отново след 3 дълги години. Сега Ангелики планира разширяването на системата. Не само заради кризата. Просто вече имаме опит. Трябва да променим тема. Всъщност идеята не е нова. Тя почива на концепцията за така наречените банки за време. Работиш, а часовете, в които си вършил нещо, се превръщат в средства за размяна, или просто казано – алтернативни пари. За много млади и не толкова гърци, това е надеждата, че могат да станат независими от банковата система. Последната надежда. Така гърците в момента се опитват да отговорят на проблемите на деня. Както става ясно, изход винаги се намира. Данил Глишев от град Волос в Гърция.